Здравейте! Продължаваме нататък с прогнозите за месец май и вече сме на Близнаци. Всички, които сте зодия Близнаци или асцендент Близнаци, общата енергия така за месеца ви е много динамична. Най-вероятно ума ви в момента препуска, мислите за много неща, искате да свършите много неща. В любовен план може би ще имате нова възможност. Следвайте интуицията си, защото тя винаги ви показва правилно. Също така може да сте се отдръпнали малко от партньора си, но като цяло нещата са във ваши ръце, така че не стойте просто така във ъгъла, да го кажем. В работен план предстоят промени, които сякаш са от съдбата, промени, които сякаш е възможно и да са неочаквани. Просто ви предстоят промени, може да сте по някакъв начин този месец като на кръстопът и да се чудите какво да изберете, но доста динамичен месец ви предстои. Изтеглям за всички, които са зодия Близнаци и асцендент Близнаци една карта от Луната като послание. Време е за действия. Просто действайте. Не мислете само, а действайте. В голямо движение сте в този месец. Може и да пътувате.